Обикновено в този сезон виждаме лидер с много попадения. В случая не е точно така. Спас Делев ще бъде първи в тази листа, защото той успя да има ефект върху две от попаденията на Лудогорец срещу Септември при успеха с 3-1. Индексът му е 9,32. Следвам от Денис Баланюк, Венцислав Христов, Мади Кета и Матиас Тисера. Спас Делев за мен е един от също толкова класните. Пример даваме и веднага с полузащитниците като Георги Миланов. Винаги могат да допринесат за развитието на дадена среща и той го стори. Сега асистенцията му идва при резултат 3-1 за този трети гол за Лудогорец, но пък имаше и ключов пас по-рано. Неговото влияние, когато се налага в една сериозна конкуренция на състезатели в предни позиции за Лудогорец. Ти как виждаш неговата роля след трансфер му през зимата? Ами, със сигурност може да го отличим сред играчите, които Анте Шимунджа се опитва да ротира. Той сякаш има много по-ключова роля в мачовете от родното първенство за Лудогорец, докато сякаш не го виждаме толкова често в толкова ключова роля, когато Лудогорец играе в Европа. Но със сигурност, като един от опитните състезатели, също както много хора, които отличихме днес, самото присъствие на терена гарантира до голяма степен сигурност, а и също увереност на неговите съотборници. И 6 центрирания за него. Една от новите графи, които въвелохме от няколко седмици в предаването. Виждаме защо и неговата оценка е толкова висока. Все пак е допринесъл много и за организирането на нападенията на шампионите. Матиас Тисера също е една от офанзивните опции на Анте Шимунджа на петата позиция, с още един гол в първенството. Два гола за Денис Баланюк, които също си струва да отбележим. При чудесна ефективност, 4 удара, 4 от